Ето го! Днес имах супер ден! Видях се с Тяна, който тъкмо се бе върнал от Германия. Беше ми взел ключодържател. След като Тяната ме изпрати до гарата, се засякох с приятел, с който се познаваме от съвсем скоро и се качихме на влака заедно. Там се запознахме и с момиче правещо косплей. Имаше много як меч. Отделно се запознах с момиче, което обича животни и обича да пътува, както и да рисува. Моята костенурка беше с мен, тя пътува без билет. След това се запознахме с възрастен чужденец, на който приятелят ми помогна с багажа. Стигнах по-тъмно до Велико Търново и си прекарах чудесно. И вече съм във Велико Търново. Има една прекрасна причина да се прибера и тя ще дойде след няколко дни. Последвайте каналът ми Джорджоса за още подобни клипове.